Здравейте на всички, аз съм Дерапол и това е най-новата ми поредица на Captive Minecraft мапа и сега ще ви обясня какво представлява той. Ако чуете някакви звуци, това е от телефона, ще записвам звука на телефона. И това е първият ми клип, да се похваля. И това е един мап, който има World Border и когато изпълните achievement, този World Border се разширява. И целта е да убиете Ендър Дракона, като изпълните най-много ачивменти, може би. Не знам каква е целта, но те си поставят за цел да убия Ендър Дракона и тогава ще спирам поредичката. Има Captive Minecraft 1, 2 и 3, които я също ще играя. Така че, да. То първият ачивмент естествено да си отворим инвентара. Да вземем дърво. Ще го отсечем цялото и да се надяваме, че ще паднат цаплинги, защото ако не паднат, ще е фатално и ще трябва да рескаме мапа. Не знам доколко това видео ще е обработено добре, не знам докога ще има звук, защото и колко качествен ще е той, защото записвам с телефон как... Това откъде дойде? На мен ли ми се стори или ми се спална така пред лицето? Окей. Там има чест, който не знам какво има. Дано има нещо хубаво. Да, его зомбито. Добре, трябваше да си крафтна меч, за да мога да изпълня ачивмента за Monster Hunter. Сега още малко пръчки, за да направим емотиката. Така. И кокошки чувам от някъде. Те падат някъде от... Ясно. Може малко да подсмърчим и да кашлям, защото съм хрема. И се надявам това да не е чак толкова голям проблем за вас. Така. Следващия achievement е това за печката. И искам да го изпълня, но това пиле там както седи не ми харесва. Пиле, ела. Вижте седите. Те станаха 3. Вие пиленца ще седите ето тук. И ще направя едно хълпърче с насите яйчица, които ще спамваме други пиленца и ще ги изяждаме. Аре. Тая крава, нека да я закопаем ето тука. И да му пуснат още една. Добре, иска, не иска, пада. Да, мишката понякога ми отказва. Се чува този звук, може би който сте чули сега. И искам да видя дали още записвам гласово на телефона. Записвам. Така, ако чувате този гаден звук от местене на микрофона, казвам ви записвам на телефона, защото нямам микрофон. Но скоро време ще се здобия. Но схайпнах много да снимам и искам да снимам много. Затова за сега така. Ето това са първите клипчета, тях никой няма да ги гледа, надявам се. Не се надявам, но така. Надявам се, не се надявам. Споко. Така, тук обаче ще е много тъмно за вас. И това е проблем.
И започна да лаги, което може би е от... Това ще го намалим и без това не ни трябва. Както и... Off. И... Тук имаше едно sync. Май така беше. Я да пробваме сега. Сега върви по-добре. Така. Сетая. Да, тук ще ви е тъмно. Игра на тъмни графики, защото на тъмни пък аз. На бързи графики, защото ще ми лаги. Защото компа ми е от книжарницата. И... Че кокошки тук си добре. Сега трябва да мислим някъде дали има вода тук. Ей! Тук има вода. Но това няма се фаща. Окей, трябва да видим какви... Чакай, какво ще гледам. Имаме печка. О, Прашчо. Прашчо, ти си седиш при краната. По-късно ще си загради някакво местенце и ще ги прибера всичките. Омага, Прашчо. Падай. Кой това прасе са? Опитва се да ме излъжи. Да, пак отказа мишката. Прашчо. Падаш. Обречен си. Гледайте го, бе. Ще станеш на локанка. Ей. О, колко пъти го хитна. Добре, пич. Какво гледаш през това нещо? И крата избяга. Падай, бе. Айде. И там да седиш и да не седиш, пак ще станеш на салам. Добре, готово. Сега казах, че ми трябва въглища. Окей. Има getting the upgrade. Вземаме го. И... Cow Tripper. Kill Skeleton. Рибата, желязото. Хляба. Тортата. Окей. Така като застане. Са. Браво. Бати. Животното бати. Аре, бе. Ма ти... Абе, помиял. Добре. Вижте, колко е тъпа. Сета, нека да си и тук. Още си и добре. Ето този звук е отказване на мишка. Май прекаля този звук обаче. Така най-скоро ще съм и с купена игра, което ще не е якото.
Нямам думи за тази мишка. Добре, този звук, който чувате, сега би трябвало да се оправи. Да. Оправи се. Може би. Омага, това ли е честа? Ела ти тъпия чест. Аз очаквах бати яките дропа, в смисъл някакво... Това някакво тука. Но ще ги запазя, защото може би има някакъв замисъл в това. Така. Не, тази мишка. Между другото... Ох, как ме гледа. Жал ми стана, няма да убивам. Така. Искам да намеря въглища. Затова ще покопая малко. И става и вечер, което е тъпото. Този звук ме дразни вече. Както и вас, може би. Много е тъмно, нищо няма виждате. Но... някакво да направя, докато не намеря въглища. Нямам думи. Звука... И съм и гладен. Окей, определено съм нуждал от торчове. Аз не съм си засадил саплинга, бе. Аз тъп ли съм или да, бе? Омага, но ще пораснеш. Не знам дали ще порасне тук. Смисъл в World Border. За сега единственото, което остава да копая за въглища. И докато намеря май ще е малко тъмно. Нямам думи. Нямам мишка, нямам микрофон, имам слушалки всъщност. Просто сме перфе. И да, извибрира ми малко телефона. Така че ми е съобщил, че нямам батерия. Ако сте го чули от това, днеска само гадни звуци. Сори за което, но следващия клип ще гледам да е оправено всичко, да е подредено и не знам колко виждате тук. Ако Brightly със сигурно той е на макс. Може би сега ще намеря някакви въглища. Проблема е, че не намирам никакви. Се пусна тук долу в тъмното. За да има все пак нещо. Чувам някакви прилепи. Аре бе, няма ли малко кол поне? Едно кол ми трябва. И дървото не е в мене, естествено. Нямаме пръчка. Чувам вода. Може би тук има някаква пещера. Или не знам. Определено не искам да умирам. И кирката се щупи, аз не съм намерил кол. Просто прекрасно. Злато. Вау. Злато има, а кол няма. Ей така. Ей, къде падна, бе?
Омага. What? Какво е това място? Паднам в някаква пещера. Явно. Поне не загубих нищо чак толкова ценно. Явно създателите на мапа са направили такива пещери, които... Фък. Окей. Сега ще слезна, ще се опитам да ги убия. Вие може би нищо не видяхте, де, но... Какво да се прави? Някол. Може би тази част от клипа ще е изрязана. Тук още едно ли има? И това е старото. Аз мисля, че не се пери. О, там има кол. И аз го искам. Скелетън. Не искам да умирам отново. Искам да си взема кола. Добре, направихме някаква преграда. Поне ми чуете гласа, ако не виждате. Слезнали сме в някакъв дънджън, ако не се вижда нищо. Така че... който има кол поне. И ще... можем да... осветим. И се скачете така. Ето го тук кола. Окей. Сега ще ви светна. Ще ви светна. Дръжте. Така. И сега може би искам... Искам по някакъв начин да ги убия. То крипър, ако гръмне, ще е най-доброто крипърче на света. Май така водата да гръмне. Крипа. Браво! Това беше най-опи крипъра, който съм виждал. Там има скелет, крипър. Както и вещица. О, какво прави тази вещица тук, е? Вещицата умря. Бам, скелети зомби, които са притиснати от водата. О, фък. Добре, там не умря ли? Точно сани мишката ще ми откаже. О, леле. Умряхме, хора. Напълно си умряхме. Сега някъде се регеннем и най-добре ще е да се самоубием. Но как да се самоубием? Ще скоча от високо. Просто нямаме избор, но много малко. Тоест не мога да се регеннем. Сами кажи, че не съм скочил прекалено високо. Да, естествено. Добре. Умряхме. Перфектно. Нарочно умрях, за да ми се такова... да ми се махне хънгъра. Виж, че записвам. Записвам още. Клипът стана 20 минутен.
Мисля още малко да пуснем. Поне да минем това дънжън. Ако се казва дънжън. Добре, преди малко нямаше крипър, бе. Са ли се спавна? Бе, тази вещица. Не мятай. Ела, бе. Убих прилип. Не. Откъде ме? Гледайте каква мизерница. Вау! Знаете ли какво? Ще ги убия по много странен начин. Ще заобиколя от тука. Не. Само умрех. Бе, зомбита! Една вода ли не мога да преплуват? Окей. Искам ротъм флеша. Но как да го взема? Сега се пребие и ще падна от високо. Не зомби. Не зомби. Айде ме рибе. Не виждам какво става там. Добре. Ще направя напред. Ще направя една преграда. Ей. Добре. Този дънжън е голям проблем. Как ще го минем, не знам. Ако се казва дънжън, де. Ще ме... Да, пак умирам. Крипър. Добре, това не ми харесва изобщо. Чакайте малко. Би трябвало тук да има кокошка. Кокошки 3. Ето ги. Ясно. Гръмна крипър, са изревил всичките дропове, които ми трябваха. Сега как ще се оправим обаче? С тия мобове, не знам. Ей! Аре бе! Не бе! Този епизод става тъп. И ще рейджна. Той ще ме чака, естествено. Къде умрях? Да, ела сега ти тук. Ти ми трябваш. Не ме стреляй
гущиш букет. Ух! Умря. Окей. Взех дърво и пръчки, както и меча си. Меча ми. Виждам нещо да се катериш тук. Ще взем този рътун флеш да може да се регенна. Както и този скелет. Не. Ето го там. Не. Край зомбито май умря. Тук трябва да светим. И да вземем малко кол. Както и трябва да си вземем водата, защото горе вода няма. Четири кокъла. Това ще ми помогне малко с ачивментите. Но тази вода искам да я спра. Много подсмърча ми си говоря на нос. Тук обаче е малко трудно. Ще спрем. Спря се. Окей. Взимаме то айрон. Аз откъде дойдох? Добре, тия трябва да ги щупах. Не. И... Откъде дойдох, бе? Да, е от тук. От тук скачах. Така. Качваме се горе, бъмниламе житото, бридваме кравите и... Тук няма да излезе да сложа един торч. И следващия епизод може би ще се копае. Затой се извинявам, че съм толкова хремав и... подсмърчал само. Но... не знам. Преди малко станах и... Не. О, как си падна. Перфектно. Така, искаме от тук обаче, за да не стъпча нещо, искам 3 жито. Искам още 2. Yes. И този бон мил ще отиде по дървото. Така сега. Achievements. Имаме за хляб achievement. Така. Хвърлям една крава, плиз.
Окей. Явно за Cow Tripper пак трябва да ги убием. Именно... Чакайте бе, аз не съм го изпълнил. Явно зачита тези постижения, които... Омага, това е яко. Така, сега трябва една мутика, въпреки че това не ми е най-нужното. Имам две пръчки само. Правим една мутика. Не тук. И тук може би ще го фане. Нямам достатъчно семена. Добре, тук като се такова левора от бордера би трябвало да има някъде семена. Паднете. Кокошко. Планирам се и проверям постоянно дали записвам. И вие чувате гадния звук. Това е много голям проблем. Трансфиксирам. Няма повече семена. Окей. Стъмва се. И без това. Следващия епизод, може би извън кадър малко ще покопая. Всъщност, чакайте. Имаме още един ачивмент. Така. Тортата. Желязото, рибата на носа. След това трябва да търсим диаманти вече. И Cow Tripper. Окей. Така. Тортата, ако ще я правим, се нуждаем от захар, който нямаме. А sugarcane е доста далече. Тоест, единствения ни начин да си набавим sugarcane е с вещица. А не sugarcane или sugar. Окей, нов achievement. Крава. Не ми даде кожа. Изчупи дървото. А той е саплено. Окей, краво, дано ти ми дадеш кожа. Ти си избраницата. Окей. Това беше зле. Много зле. Това ми стига за една айрон кирка. С която трябва да преживея, докато това дърво подикне. И мисля това да е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. И да се абонирате, ако ви е харесал. Дайте положителен вод за този клип и ако искате да виждате още клипове, т.е. вие ще виждате, но ако искате да ме зарадвате, може да се абонирате и да очаквате още такива клипове. Това бях аз, Дерпъл, и до нови срещи!